мразим още от малък някой да ми дава къл или да ми турга заповед. Когато аз бях на 7, той имаше холдинг, ланци, тато си големият сводник. Разполагаше с баварец, новата тройка, плюс 124 с най-яката девойка. Пълен бизнесмен, тарикат без висше, бате бизнесмен. Май не знае как се пише, бей, къщата му къща, цяла прогимназия. Бъчвата му бъчва, не спира, щом налазия. Костюми, Версачи, но по-често Samsung. Моби фон Драгон, тогава нямаше Samsung. Бивш борец, кикбоксьор и гребец, златен медалист, комарджия и крадец. С долари марки, това е човека. С рускини, унгарки, това е човека. Охрана, прислуга, дома му аптека. С две думи, това е човека. Беги мутра, беги мутра, беги мутра, закусва с Кама Сутра. Беги мутра, беги мутра, от лука до гроб за далаверата готов. Беги мутра, беги мутра, беги мутра, закусва с Кама Сутра. Беги мутра, беги мутра, от лука до гроб за далаверата готов. Една история, живот като на кино. Даже мисля да изпратя резюме на Тарантино. Спотник, Пура, на рамо татус на Исус. Скарфейс, знае филма на Изус, но времената се смениха. Скуките се сбиха, дойдоха нови политици, друг стана випа. Инфлация, заеми, скандалите на куп. Ситуацията започна да мирише на банкрут. Мистер БГ мутра отново имал си план. Свил 5 милиона на приятел в Амстердам. Работата мръсна, жена му го напусна. Интерпол го гони, а уж кола го блъсна. Нещастен случай, пишат статии и вестници. Чухме много имена за негови заместници. В момента той е в Дубай с пластична операция. По-голям от комунизъм и от демокрация. Връщай, детето ще падне, моля ви се. И си движи напред, родители и учители ми викат назад. Кои са те, ще ме ориентират на мене в живота, къде се движи малко? Беги мутра, беги мутра, беги мутра, закусва с Кама Сутра. Беги мутра, беги мутра, от лука до гроб за далаверата готов. Беги мутра, беги мутра, беги мутра, закусва с Кама Сутра. Беги мутра, беги мутра, от лука до гроб за далаверата готов. Що ги слагат тия табелги, като знаят, че аз съм пушач, бе? Вадим си цигара, палим си. Те ми изгонват, обаче аз си пушим. Много мразим още от малък някой да ми дава къл или да ми турга заповед. Когато аз бях на 7, той имаше холдинг, ланци, тато си големият сводник. Разполагаше с баварец, новата тройка, плюс 124 с най-яката девойка. Пълен бизнесмен, тарикат без висше, бате бизнесмен. Май не знае как се пише, бей, къщата му къща, цяла прогимназия. Бъчвата му бъчва, не спира, щом налазия. Костюми, Версачи, но по